бих искал да помоля с няколко думи, съвсем учтиво, господин Иванов да обясни какво му е виждането в желанието му да бъде член и след малко председател на Комисията за децата, младежта, спорта и туризма. Какъв му е погледа за развитие точно на проблемите, които ще обсъжда тази комисия? Ако може, господин Иванов. Господин Папикян, очаквайте да направите предложение. Моля? Да направите предложение. Не, аз друго искам да коментирам това име и ще отнема само 2-3 минути. Ако господин Иванов си позволи с 2-3 думи да каже защо... Господин Папикян, имате право на отрицателен вод. Господин Папикян, вие сте общински съветник, не знам от колко мандата и сме... Един мандат, това е втори. Чудесно и се радвам, че за 4 години... Господин Леков, да коментирам името или да коментираме всички след по време на гласуване или след, когато вече няма... Господин Папикян, когато сме в процес на гласуване, не може да сме започнали гласуване нищо друго, освен за предложение. Много ви моля. Още не сме започнали гласуването. Аз искам просто този човек да каже какво му е виждането за развитие на спорта и след това пристъпваме към гласуване. Добре, ако избереме господин Иванов и той желае, след това ще ви кажа. Ако разбира се го избереме и желае. Значи ще го избираме след малко, не е ли хубаво да коментираме това име, господин Велков? Кога да коментираме вече? После пак, когато сме приключили всичко, кога да коментираме това име и да преценим, че да, човека заслужава с две ръце да гласуваме за него. Кога да го направим? Господин Папикян, правя ви забележка, в процес на гласуване сме. Моля ви, имате ли предложение? Добре, освен забележка, направете забележки, изгонете ме, арестувайте. Кога, само ми кажете, кога да коментираме това име? Думата няма да има повече забележки, господин Папикян, много ви моля. Той ако не желая да го изпитваме, ние какво ще направим? Много ви моля, седнете се. Еми, не желая да ви кажа, или ще ви кажа след това да се ме. Аз ще си кажа мотивите за какво да... Добре, така. Не можеш. Извинявам се, господин Петров. Ако имате предложение. Аз, понеже съм нов общински съвет, бих искал да попитам кога мога да се изкажа относно комисията, която ще гласувам. Преди да гласувам и след. След като се гласува. Ама след това какво да гласуваме? За какво се изказва? Ние сме в точка на хора. Колеги, аз съм силно да не е да правим обсъждане преди да гласуваме нещо, а не да го гласуваме и след това да обясняваме, защото сме гласували против. Как може да кажем... Как сме влезли в процедура на гласуване, като по тази точка първо трябва да има обсъждане на кандидатурите и след това да има гласуване? Госпожо Кирова, за да има обсъждане на кандидатури, трябва да има предложения нови за кандидатури. Вие направихте предложение и ние искаме да обсъдим предложението, което вие сте направили, господин Велков. Правите ли много предложения? Един лист с предложения и председатели, които са готови от преди няколко дни. Преди малко предложихте, когато няма други предложения да ги гласуваме анблок. Така ви предложихте преди малко. В момента имаме нещо, което искаме. Предлагате ли човек за член на комисията, който не фигурира в тези имена? Не предлагаме. И какво да обсъждаме това? Искаме да обсъдим тези, които са предложени в комисията и един конкретен човек, който... Значи вие не предлагате друг човек, но не ви харесват тия, така да разбирам. Гласувайте против, като не ви харесва. Господин Велков, становището на нашата група е, че човек, който е засипал няколко спорта във Видин, няма място в комисията по младежта и те може да имат друго становище. Да, за това смятам, че имаме правото да го изкажем. И за да може да се аргументираме, задаваме конкретен въпрос. Ама за това, госпожо Кирова, и гласуване, демокрацията е диктатура на болшинството, на мнозинството.